Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Добър вечер от мен, Цветомир Ценов. На 8 февруари църквата почита паметта на свети великомъченик Теодор Стратилат. Свети Теодор бил назначен за Стратилат или войвода в град Ираклия край Черно море заради своята добродетелност и мъдрост. Много хора приели християнската вяра заради него, което не се харесало на императора и той поиска от Теодор да се отрече от Бога. Вместо това той разрушил всички златни и сребърни идоли на императора и раздал парчетата на бедните. Заради дързостта си Стратилатът бил хвърлен в тъмница, измъчван, ослепен и посечен пред очите на съгражданите си. Манастирът Свети Теодор Стратилат, който се намира до село Балша, отбеляза своя храмов празник с свещена литургия. Преди една година телевизия Алфа излъчи в предаването Неделник филм за манастира, лидерът на Атака Волен Сидоров направи дарение за светата обител. Припомняме за зрителите, че екипът на телевизия Алфа направи филм точно преди една година за историята на манастира и за Тинка Кръстева, жената, отдала целия си живот, за да го реставрира със собствените си ръце. При посещението си тогава, лидерът на Атака Волен Сидеров направи дарение на храма и обсъди проблемите, които седят пред него. По думите на Тинка Кръстева, една година по-късно, манастирът е в много по-добро състояние благодарение на усилията на Волен Сидеров. Господин Волен Сидеров дойде и пак ни помага, сега иска и водата да ни вкара, Софийската ли ще бъде, оттука ли, но се грижи много. И помага, сега пак тази година пак помага. Честит празник отново, Тинки. Мерси, да сте живи и здрави всички и пак да идвате всяка година и на всеки празник. И Бог да ви благослови, а така, защото сте много истини, а Волен за мен е ангел Господен, изпратен е отгоре, защото той се грижи за всички хора. Всички хора обича, на всички прави добрини. Такъв човек редко се среща. Това е моето мнение. И е истина това. И всички го обичат. По традиция след литургията в двора на манастира бе отслужен празничен водосвет, на който присъстваха десетки вярващи, желаещи да почитат паметта на свети великомъченик Теодор Стратилат. Ако ние бяхме допуснали хора, които не знаят български език и са второ или трето поколение турски граждани да получат българско гражданство, щяха да се стоварят като лавина 2 милиона души. Това заяви в телевизия BIT народният представител от Обединени патриоти Павел Шопов. Каква полза на български национален интерес щеше да бъде, ако стотици хиляди, а според тях и милиони, до 2 милиона. До 2 милиона, казват някой. Милиона, милион и половина, два. Така. Турски граждани, хора, които не знаят български език, защото те са второ и трето поколение турски граждани, получат българско гражданство. Какво ще бъде допринесено за български национален интерес от този факт? И какво за турския национален интерес? Давате си сметка, че всички тези хора, които ще получат български паспорт, ще следва да получат привилегиите на българските граждани, правата относно пенсионно осигуряване, здравно осигуряване. А България ще трябва да се грижи за работните места. И също така ще могат да гласуват. Права. Това го казвате вие. Не, това го казвате и вие бъдат... вчера в пленарната зала. Да, и вие го казвате. Това ще бъде мощно електорално оръжие. Делът на автомобилния сектор в брутната добавена стойност е 3,6% и нараства през последните 10 години повече от 4 пъти. Фирмите в бранша са над 130 и създават заетост на над 30 000 души. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов на конференция на тема «Проучването на автомобилната индустрия 2017 година». По думите на икономическия министър, износът в бранша също така се увеличава като рекорден ръст от 60% е отчетен през 2010 година, а данните за 2014 година и 2015 показват, че тенденцията за нарастване се запазва съответно с 17 и 16%. Министър Караниколов подчерта, че от голямо значение за ефективната работа на автомобилния сектор е кадроването му осигуряване. Той поясни, че за периода 2005 януари 2018 година по закона за насърчаване на инвестициите са издадени 20 сертификата в автомобилната промишленост, като общият размер на инвестициите по проекти е малко под 800 милиона лева, а генерираната заетост 12 664 нови работни места.
Разследването на тежки железопътни произшествия ще се осъществява от специализирано звено към Министерство на транспорта. Това решиха депутатите, като приеха окончателните промени в Закона за железопътния транспорт. Звеното за разследване на тежки железопътни произшествия и инциденти ще бъде към Министерството на транспорта, а управителите на железопътната инфраструктура или на железопътните предприятия, отговорни за поддръжката на превозните средства и изпълнителна агенция Железопътна администрация, ще предоставят на специализираното звено достъп до всякаква информация или записи, свързани с разследването. Сега задължението за разследване се изпълнява от изпълнителна агенция Железопътна администрация. Изпълнителната агенция Железопътна администрация ще упражнява контрол върху дейността по разследването на произшествия, инциденти и ситуации, близки до инциденти. Служителите ще имат правото да изискват документи, свързани с разследването. Разследването на железопътни произшествия и инциденти, като този в Хитрино, ще се довършват по досегашния ред. Създава се и правно основание за налагането на санкции при неизпълнение на задълженията. Продължава флиртът на ДПС с ромската общност, която движението традиционно използват по време на изборите. Група от близо 30 роми бяха на посещение в българския парламент. Репортер на телевизия Алфа провери каква е целта на визитата им. Разбрахме, че ромите са дошли в парламента по покана на движението за права и свободи. Попитахме ги каква е целта на посещението им и от кой район са въпросните гласоподаватели на ДПС. Здравейте, да ви питаме вие. Може да и поправите българския парламент. Да, те са български граждани, айди и моля. Искам да разбера. Вие ли ги поканихте? Ние сме ги поканили, разбира се. Изведнъж Ихсан ХК реши да се саморазправи с нашия репортер. Дръпни се. Това е причината. Ела сме, ела. Къде да дойде? Ела. Какво е това нещо? Нека да приключим. Ще ги разпиташ после ме. Какво искат да видят в българския парламент? Ела тук, ела. Мога ли да ги питам какво правят българския парламент? Какво правите в българския парламент? Твоята работа каква е тук да седиш, бе? Аз съм журналист, задам въпрос. Какъв ти е журналист? Защо така ми се стряскате? Ма ти в момента, знаеш, пречиш на всички хора тук. Защо пречиш? Пречиш на всички. Може ли, Несио? Несио, извинявайте. Махни този микрофон, бе, приятел. Ние не сме ли граждани на тая България? Кажете, какво правите тук? Дошли сме да видим парламента на България. На ДПС. Какво интересува по-точно вас? Там ви за това нещо. Е, това не... Ами ако търси провокация, не е при нас. Провокация, откъде сте вие? От селата, от нашия край. Кой край? Защо трябва да го знаете от кой край? Не... Какво? Каквото ни задахте? Махнете се с мен. Махнете се. Въпреки агресията на ДПС, обвита с стискане на ръката на репортера ни от страна на Халил Летифов, ние отвърнахме с положително отношение и оставихме ДПС и техния електорат да си направят снимка. След това един от посетителите ни обърна внимание и за няколко секунди застана пред камерата ни. Откъде са ви? Старозагорския край. Дойдем да видим нашия хубав депутат. Да. Да. Добре, да край, къде точно някой град? Село Мал Махала, община Николаев. Да. Там сте от организацията на ДПС, предполагам? Да. Вие сте председател? Да. Не, граждани съм. Гражданин, партиен член на ДПС? Да. Готов. А добре, колко човека сте тук? Всичките ли сте от тази... Не, сега благодарим. Добре, как ще повядайте момчета? Колко човека сте тук? Колко е цялата организация? Имате ли организации? Докарайте. Имаме, всички имат организации. Питам ви нормални въпроси. Шестима души от Ихтиман са задържани за последните два дни. Днес при акцията в града са арестувани четирима, каза директорът на областната полиция Георги Григоров. Той уточни, че те нямат връзка с арестуваните баща и син, които са обвинени за нападението над униформени. Четиримата арестувани днес са оперативно интересни, каза Григоров. Той увери, че няма напрежение в града и всичко е спокойно. По-рано днес от прокуратурата повестиха, че са задържани баща и син за нападението над униформени в Ихтиман. Двамата мъже остават в ареста. Инцидентът с нападението над полицай стана преди два дни. Първо синът оказал съпротива срещу полицейски патрул. Агресивният мъж дърпал и скъсал униформата на младши автоконтролер от града, след което го ударил в лицето. Според прокуратурата действията на мъжа се отличавали с изключителна дързост. Баща му обвинен, че по същото време на улица Дунав също дърпал за униформата полицай, скъсал пагоните и джоба му и му нанесъл удар в лицето. Целта била да спре полицаите, които проверявали сина му. Прокуратурата ще поиска от съда в Ихтиман да остави и двамата мъже в ареста за постоянно.
Европейският парламент прие днес резолюция, в която призова за задълбочена оценка на настоящата смяна между зимно и лятно часово време. Документът бе гласуван с 384 гласа за, 153 против и 12 въздържали се. Европейският парламент отчита, че множество проучвания не са успели да стигнат до заключителен резултат, както и че съществуват опасения за човешкото здраве. Европейската комисия трябва да извърши задълбочена оценка и ако е необходимо да представи предложения за промяна. Действащата директива влезе в сила през 2011 година и предвижда въвеждане и отмяна на лятното часово време, съгласувано в Европейския съюз за целите на вътрешния пазар. Мярката е въведена у нас през 1979 година. Тя отдавна загуби своята актуалност и основното си предимство – икономическата полза. Според някои оценки, българинът пести годишно едва между 60 стотинки и левче от тази промяна. Припомняме, че още преди 4 години представителите на Атака в парламента, начело с техния лидер Волен Сидеров, предложиха отмяна на практиката за въвеждане на лятно часово време страната. Според атакистите, човешкият организъм е сложна система, която е настроена по определен начин съобразно тъмната и светла част от денонощието и когато се наруши обичайният му ритъм, се появяват сериозни здравни последици. Смяната на времето създава и чисто битови неудобства, водещи до обърквания и недоразумения, особено на следващия ден след промяната. Според сектора здравеопазване, рисковете от катастрофи и здравословни последици са в пъти по-големи. В Европейския съюз ефектът от негативните тенденции се равнява на 131 милиарда евро. Русия изпраща в последния му път героя на Руската федерация майор Роман Филипов. Летецът загина на 3 февруари, след като неговият самолет бе свален в небето на сирийската провинция Идлиб. Тази сутрин на московското летище Чкаловски се проведе трауна церемония, в която участваха военния министър Сергей Шойгу, колеги и бойни другари на Роман Филипов. На траурното събрание на московското летище говориха много негови колеги и приятели. Днес се прощаваме с Роман Филипов, подвигът на който буквално потресе всички жители на Русия и не само на Русия. Той възхити стотици хиляди хора. За това красноречиво говорят митингите в негова памет. Русия и не только Русия. Тленните останки на Роман Филипов бяха изпратени към родния му град Воронеж с военна духова музика и почет на рота. Стотици жители на Воронеж го посрещнаха след неговия последен полет. Те бяха пристигнали от цялата област. Тук бяха неговите приятели и съученици. Роман Филипов е роден и отрасъл във Воронеж. Руският летец геройски загина, след като самолетът му бе свален от терористите. Майор Филипов до последно се опитваше да удържи самолета във въздуха. Той катапултира, след като отказаха и двата двигателя на самолета Су-25. Попаднал в окръжение, Филипов води неравно сражение с екстремистите. Тежко ранен, след като става ясно, че ще бъде пленен, се самоузривява с граната. С указ на президента Владимир Путин, майор Роман Филипов посмъртно бе удостоен със званието Герой на Русия. 5 дни след свалянето на руския щурмовак Су-25 от екстремисти в сирийската провинция Идлиб, руските военновъздушни сили са преминали към използването на своите по-модерни изтребители Су-30 и Су-35 в Сирия. Това съобщи арабската медия Ал-Маздар, позовавайки се на военен източник. Според източника, заради малкия брой изтребители Су-30 и Су-35 в Сирия в момента, руските въздушно-космически сили временно са преустановили въздушните операции над някои части в провинция Идлиб. Причината за преминаването към изтребители Су-30 и Су-35 е тяхната способност да предприемат въздушни удари от високи надморски височини, което ги прави недостижими за противовъздушните ракети на бунтовниците в провинциите Идлиб и Хама. Повечето изтребители Су-30 и Су-35 бяха изтеглени от Сирия след посещението през декември на руския президент Владимир Путин във военновъздушната база Хмеймим край Латакия в Сирия. Руските власти обаче се готвят да ги върнат след свалянето на Су-25. Консерваторите на германския канцлер Ангела Меркел и социал-демократите са се договорили за сключването на официално коалиционно споразумение. Това са обявили политик от лагера на консерваторите и източник участвал в преговорите, съобщи вестник Билд.
От Германската социал-демократическа партия също потвърдиха, че е била постигната договорката. Споразумението отвежда Германия с крачка по-близо до ново правителство след повече от 4 месеца на политическа несигурност, която отслаби ролята на Германия в международните отношения и повдигна въпроси за това колко дълго Меркел ще остане на поста си. Постигнатото споразумение сега обаче трябва да мине през одобрението на 464 000 членове на Германската социал-демократическа партия, които трябва да гласуват по пощата преди партията им да може да отиде по-нататък и да се присъедини към нова голяма коалиция с Меркел, след като беше неин партньор в предишния управленски мандат. Допълва се, че е било договорено Германската социал-демократическа партия да управлява външното, финансовото и трудовото министерство. Твърди се, че социал-демократът Олаф Шолц, който в момента е кмет на Хамбург, ще поеме финансовото министерство. Лидерът на партията Християн социален съюз Хорст Зеехофер ще заеме поста на вътрешния министър. Външното ведомство пък ще поеме Мартин Шулц, който е лидер на Германската социал-демократическа партия. Билд уточнява, че Християн-демократическият съюз на Ангела Меркел ще получи икономическото и военното министерство. По време на националната молитва на закуска във Вашингтон, американският президент Доналд Тръмп обяви, че Съединените щати никога няма да се успокоят, докато не нанесат пълен разгром на ислямска държава. Това съобщават световните агенции. Тръмп подчерта, че повечето от работата в битката срещу ислямистите е свършена, тъй като почти 100% от контролираната от групировката територия в Ирак и Сирия е освободена, но предупреди, че остава много работа. Тръмп също обвини Иран, Северна Корея, Венецуела и Куба, че репресират народите си и че Съединените щати подкрепят всички хора, които страдат от тези режими. Малко по-рано Доналд Тръмп отправи нови обвинения срещу ФБР и бившия президент Барак Обама. Той определи като скандални изтеклите съобщения, че Обама искал да бъде държан в течение с разследването срещу бившия държавен секретар Хилари Клинтън. Тя бе разследвана за използване на личния си имейл за служебни цели. Това стана ясно след изтекли съобщения между агента на ФБР Питър Строк и неговата интимна приятелка. Новите съобщения на ФБР са скандални, написа Тръмп в Твитър. Тръмп вече разпространи доклад, който показва, че в ФБР са се опитвали да подриват неговата кампания. Американско-унгарският милиардер Джордж Сорос, който се прочу с залагането си срещу британския паунд през 1992 година, е дарил 400 000 британски лири чрез фондациите си на група за организиране на втори референдум за Брекзит. Това заяви Марк Браун, бивш британски дипломат, който е председател на организацията Най-доброто за Великобритания, информира Reuters и други агенции. Фондациите на Сорос и други големи донори направиха значителни дарения за нашата работа, поясни Браун. Той добави, че милиардерът е дарил 400 000 британски лири. Първи съобщи за информацията вестник Daily Telegraph. Най-доброто за Великобритания цели спиране на Брекзит и организиране на втори референдум за членство в Европейския съюз. Припомняме, че унгарското правителство официално обяви, че Джордж Сорос заплашва бъдещето на цяла Европа с постоянните си вмешателства чрез фондации и организации в правителствените политики на множество държави. Лично унгарският президент Виктор Орбан заяви, че милиардерът Сорос насърчава мигрантския поток към европейските страни с цел тяхното етническо, културно и религиозно заличаване. Ако си мислите, че има дупки по пътищата на България, то вижте каква дупка се отвори в Германия. Огромната пропаст заедна на магистрала в северните части на страната. Дължината е 95 метра, а ширината 10 метра. Това съобщи Транспортното министерство на провинция Макленбург, Предна Померания. Трафикът бе пренасочен по обходни маршрути. Огромната дупка се появила заради торфено мочурище по трасето, но все още няма обяснения защо е станала толкова голяма. Има предположение, че подпорите, използвани при строителството, не са достатъчно силни, изпълнителите не са били надежно проверявани или са направени погрешни изчисления. Разполагаща с ядрено оръжие Северна Корея е военна сила от световна класа, заяви севернокорейският ръководител Ким Чен Ун на военен парад в Пхеньян. Парадът бе посветен на 70-та годишнина от създаването на Корейската народна армия и се проведе в навечерието на откриването на зимните олимпийски игри в Южна Корея вместо на 25 април. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун заяви на площад Ким Ир Сен по време на парада, че страната е в състояние да демонстрира пред света статута си на военна сила от световна класа. По време на помпозната проява беше демонстрирана междуконтинентална балистична ракета от нов тип Хвасон 15. В парада участваха танкове, обикновена и ракетна артилерия и бронетранспортьори.
След като вече счупи всички постигнати рекорди до момента и за по-малко от месец, донесе повече медали за страната, отколкото през цялата изминала 2017 година, днес родното таекуондо записа още един медал в третия ден на Европейското първенство. Така, броят на отличията само от този турнир вече е 13, а предстои участие на още двама българи утре. Да не забравяме и медалите от първенството в Германия, на което България завоюва 6 медала, 4 от които златни. Още не е приключило европейското първенство, а вече нашите бойци показаха невиждана игра и постигнаха нечувани успехи. Днес в категория 55 кг при девойките Луиза Захариева елиминира опонентката си от Казахстан, след което победи представителката на Украина и си подсигури минимум бронзов медал. В срещата за финал Луиза се пребори след оспорвана битка и на златна точка победи представителката на домакините от Турция. На финала нашата момиче отново срещна туркиня, която за съжаление надделя. Невероятна игра показаха и Митко Джорджев в категория 68 кг и Калоян Бинев 63 кг. След като премина през представителя на Норвегия, перфектната игра на Митко го изпрати при многократния световен медалист и шампион на Гран-при Нурсултан Мамаев, който Джорджев отстрани с 8 на 7 в блестяща битка. За съжаление, нашото момче срещна съпротива при боя за медал срещу представителя на Турция, който показа преимущество. Калоян Бинев премина през 4 успешни битки и показа наистина отлична игра срещу едни от най-добрите на световната таекуондо сцена. След като отстрани представителя на Украина, Кало се изправи срещу домакина Мучата Алтун и виртуозната му игра го изпрати срещу украинец, който Калоян разгроми с 24 на 16. Груба съдийска намеса в четвъртата среща отреди победата в полза на един от най-добрите национали на Италия, който е бронзов медалист от световното първенство и лиши Калоян от медал. Добро представене днес показаха и другите ни участници при девойките Мария Илиева, Илияна Иванова, Емилия Тасева и Калина Петрова. При мъжете Димитър Кубаков се би на ниво, но загуби с златна точка в първата битка. Последния ден на първенството в битки излизат Никол Чурбанова и Йордан Колев. Легендата на българския и световния футбол Христо Стоичков празнува рожден ден днес. Камата навършва 52 години, а както сам разкри наскоро, в момента се наслаждава на един от най-хубавите периоди в живота си. Стоичков е роден на 8 февруари 1966 година. Легендарната осмица прави първите си стъпки в футбола в школата на Марица Пловдив, след което се озовава в ЦСКА. Пътят му към върха е открит. Ицо единственият българин печелил златната топка през 1994 година, а освен това може да се похвали с златната обувка от 1990, златен онс през 1992, както и златната обувка за голмайстор през незабравимото американско лято на Мондиал от САЩ 94-та. Стоичков е петкратен футболист номера на България. За националния отбор на България има 84 мача и 38 попадения. Честит празник на великия футболист от екипа на телевизия Алфа. Така завършва и днешната емисия. Вие останете с нашата програма и с предаването на жълтите павета, което започва след малко. От нас целият екип, лека и спокойна вечер. Спокойна вечер.